Тя е учила в земеделското училище след 8 клас, още 2 години. Но за да отиде по-нагоре, трябва да е по момче. Да. Ето тия неща, те това искат. Ние да преразкажем, да го има по същия начин, ето така, те не се и за Румяна Кашева, като са дошли. Е била отлична ученичка и когато е била в Антимово и са казали учителите, че препоръчват да я запишат в гимназията в Видин, да продължи и нагоре, и нейният баща казал, че братята ти може да ги запишеме, но от теб ние нищо не очакваме, ти трябва да се ожениш, да си гледаш къщната работа, да си народиш деца, и така и не са я пуснали. И нейните колеги, той Веселин Джоака, той Страхил, дето беше женен за тая от Перника. За Данчева. За Данчева. Да, те са нейни съученици. И те са продължили да учат, обаче нея не се е записали и на нея е било много мъчно. Пък аз съм и виждала бележника на онова време, само петици и шестици е имала. И тя много е страдала от това, че не са я пуснали да продължи да учи.